С 200 ще те размажа. Дай, айде, аудитата, аудитата, е това ста. Е така ста, ауди срещу BMW. Колата подскача под 180 и губи сцепление на задния мост. И всичко става бербат. Здравейте, приятели, аз съм мистър Джакпот. Днеска е неделя и неделя идеалният вариант да караме един колеган на пътя. Днеска съм избрал BMW F30. Да му дадем мръсна гъщица, да го пробваме на магистралата, дали ще дигне повече от 150 км в кавички. Знаете, миналата седмица или по-предната седмица бях тествал едно друго BMW, което беше много готино на външен вид, но беше супер слабо и не вървеше. Да се надяваме, че това ще дигне поне 200 км в час. Ако не сте гледали клипа с другото BMW, там ще ви излезе горе в дясно. Сега е време да разгледаме това. Това, разбира се, е Euro Truck Simulator модът и тук тестваме най-различни модове на играта. Днес, както казах, BMW-то ще му дадем гъщица. На първ поглед имаме 3 двигателя, двойка, 2.8 и 3.5. Разбира се, аз съм мъж и слагам 3.5. Нямаме общо взето много избор от скоростни кутии от двигателя, имаме само 3 двигателя. Тук не виждате, но имаме само една скоростна кутия, 6 степенна автоматик. Този път няма да караме ръчка. Вътре не може да пипаме нищо по интериора, да слагаме разни тъпоти и дриболи. Тук по огледалата и ароматизатори, защото таблото е зверски яко и зверски сцепено, особено скорост не е лос направо. Тирки и волана е много готен. Вънка също нямаме право да пипаме, освен да сложим и допълнителни огледала, които няма да ги слагам. Много е готино, лед мигачите, как жит, кът на Ауди. Сега ще ви покажа за какво става на въпрос. Но преди да се качим, пичи, разбира се, изпраскайте лайка. И още едно много важно нещо, ако пазарувате в Озон, промокод ГАЗ за 10% отстъпка. Ето го и нашия красавец отвън. Разбира се, уникалната маска на BMW с големите бъбръци. Много се кефя на BMW, не знам защо. Ниско профилните гуми. Огромните спирачни дискове отпред и отзад, които дано да спират. 4 ауспуха отзади имаме и разбира се, едно малко слипче тук на багажника да държи задницата залепена за пътя. Сега ще го запаля. Както казах, това BMW автоматик вече няма ръчка. Няма ръчка. Код беше с ръчките, беше. Днеска караме автомат. Вижте сега мигача. Особено на огледалото е така. Цък, цък, цък. Това са го изкрали от Audi. Най-вероятно, може и да бъркам, но първият такъв мигач, който видях, беше на Audi. Разбира се. Стига толкова за отвън, наистина супер красиво е. Супер красиво. Супер красиво е. О, хоцнах аз малко, извинявайте, закусах преди малко, няма проблеми. Влизаме вътре, спреме мигача и почваме да го разглеждаме. Даже ще го дръпна малко напред, защото да е на слънце, да може да го разгледаме. Както казах, най-ново ме кефи. Скоростния лос и разбира се волана. Волана, трилъчовия волан с перата отзаде, тук да сменяме цък-цък. Температурата, горивото, абсолютно всичко ни показва. Имаме някакъв борд компютър, да ви не мога да местим нищо, не. Също и по навигацията, която изкача тук, само едно M. Няма навигация, няма нищо, радиото и то не свети. Така са го направили просто мода, но червената обшивка ме кефи на таблото. Харесва ме много. Дълги къс, сега включим фаровете. О да, когато включа фаровете, километража става червен. В тон с купето. Готино. Пичове, хайде да тръгваме. Не знам на къде ще карам. Първо викам да го изкараме извън града. Или чайте заедно с вас да направим едно маршрутче така лекичко. Искам някаква стабилна права. Не знам къде се намира мала в Нюрба. Идеално, идеално. Хайде да направим един тур до Прага. Един тур до Прага да направим. Защото тук има доста така хубава права отсечка. Ето е тук. Където най-вероятно ще мога да развием някаква свръхкосмическа скорост. Навигацията е възобновена. Пичове, този мод ще го откриете в моят Discord сервер. Завийте надясно. В секция модове. Опа, чакайте сега. В секция модове, така че... Завийте наляво. После, завийте надясно. Ей, много бърбориш, но ма прекъсваш. Кака? Няма се разберем така. Така че, който иска... Завийте надясно. Може да се го свали оттам. Няма да чакам да се отваря. Аз съм мръсен джигит с BMW. Така, да му подарим гъщица вече. На разклонението се придържайте вляво. После, завийте наляво. Добре. До тук BMW-то спира. Даже много добре спира. Направили съм някакъв готин звук. Наистина, да видим сега само на магистралата дали върви. Мигача ме кефи на огледалото, не знам. Напишете ме в коментарите какво мислите за този мод. Ой. Искате ли да ви показвам други такива модове, защото има страшно много, много яки колички такива, които мога да караме. Отдеве се свадих едно Рено електрическо, което дига 200 км и мисля в следващия епизод да ви го покажа. Завийте наляво. То е някаква извънземна кола. Айде, завиваме наляво. Я да му нарем гъщи. О-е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 -
газ. Добре. Това бе, веш върви.
Това BMW ще върви. Така, 160. На разклонението се придържите в дясно. 170. После се придържите в ляво. Ой, Клати се направо в камиона. Добре, 180. Бия. Задна. Чакайте малко, че още не мога да оправя скоростта с това BMW. Защото задната ми е на мястото на спирачка. И е малко... фън. Това малко го натреснахме отзади, ама няма проблеми. Първо почваме да караме. Придържайте се в ляво, вика. Добре, Какич, в ляво се да придържим газ. На разклонението се придържите в ляво. На разклонението се придържите в дясно. Добре. Ай, защо така гаснеш, бе? Има проблеми с газовото редбато и BMW. Явно не трябва да натискам спирачката додолу, защото включва задна скорост и колата просто гасне. Трябваше да се направя аз да се сменям напред-назад, дирекшна и задна тук от скорост не лод. Ама нищо, другия път. Дай сега газ. Свистят вътре. Вой. Чакай. Добре. Лекичко трябва да боравим с волана, защото съвсем... На разклонението се придържайте вляво. Добре, бе, разклонение, разбрах. Тихо там, ще изключа, ще уволня навигацио. Чакай малко така, да виждам пътя малко по-голям. Добре, сега е време да го настъпим, защото тук мисля, че беше правата. О, все повече и повече. Свисти вятра. Ох, 10% щета от нищото. Не, бе. Ай. 16% отиди тя. Хубаво бе. Добре, бе, защо? Изведнъж, когато миниш 180, подскачай и направо не знам какво се случва, а? Я дай сега. Ето, видяхте ли? Как изведнъж стрелките правят трък-трък и се случва нещо. Направо се едно пак карам на лед. Ама така е с тези модове. Все едно карате на лед. Я дай ми сега 200, ще моля да ги има. Yes, 204 и звука свърши. 211 и звука дойде. В мантинелата изведнъж. Като миним границата. Мале, направо го разбих това BMW. Направо го разкостих. Добре! Навигацията е възобновена. Добре, навигация. Аз ще ходя до сервиза да се оправя. Отказах се, пичове, да ходим до Прага, ще ходим до Мюнхен. И този път ще караме по-бавно и по-така сигурно. Няма да даваме газ до дупка, просто ще шофираме така, както бихме шофирали. Завийте наляво, после завийте надясно. Така, както бихме шофирали, наистина, без да спираме на светофарите, разбира се. Айде, едем колко време ще издържа. Без да подавам газ. На разклонението се придържите вляво. Окей. После завийте наляво. Окей. Завиваме наляво. И продължаваме надолу по магистралката. Пак изгасна. Бам! Направо гладна мечка, хорони играй. Това BMW сигурно харчи 500 литра на 100 км. Не знам, така ми звучи. Много харчат BMW-тата по принцип, много и вървят. И затова много харчат. Я сега. Тук предния път... На разклонението се придържите в дясно. После се придържите в ляво. Добре. Така, без газ с 130 км. Колата е перфектно. Перфектно положение. Ой, казахме ляво. Дясно. На разклонението се придържите в ляво. Ляво, дясно. На разклонението се придържите в дясно. Още един път го повтори и ще разклоня в главата. Нямаш проблеми. Айде, дясно. Ето ти дясното. Прага. Ма не искам пак към Прага, бе. Няма да ходя към Прага. Леко. Отвънка е много красиво, наистина. Отвънка е... Якото на тая игра, че не позволява да караме такива коли, макар е малко не много стабилни на пътя. Но, ядай сега тук правата. Вижте, забележете стрелките какво правят, като сменят скорости. Нещо не мога да захапят като хората. На разклонението се придържите в дясно. Не мога да захапят като хората. Я сега, лекичко, 100 км. Така. Бавно, газарската, лекенко, музичка, дупор, някакъв дип хаос отвътре се чуе явно, най-вероятно. Айде, Мюнхен. На разклонението се придържите в дясно. Добре, само тези тръби да не паднат пред мен, защото колата ми струва много пари. Така. Пускаме фаровете, Xenon. Имаме дори и тако. Я да видим, няма. Колкото и да натискам за борт компютъра, няма такова. Не отчита нищо. Сега тук има 3-4 ленти. На разклонението се придържите вляво. Бих казал 5 ленти с... аварийната. Искам пак да дигна 200 км. Не така, бе! Добре, бе, изведнъж, когато смени скорост и направо подскача, явно има проблем с скоростната кутия. Аз уж го оправях. 6-та. Като сменя скоростите и направо задницата, диференциала скача във въздуха. Няма проблеми. Това все пак е игра.
Но това BMW върви доста повече, за разлика от другото, което ми харесва. Наистина ми харесва. След малко ще го пробваме дали върти гуми на някой кръгово. Ама, така като съм със 130 хулса лъзга, обаче оттам нататъка не мога да го вкарам и в пътя. Толкова пикливо. Просто самия мод така е написан и така е направен, защото все пак това е игра за камиони. Не е такъв. Ето, видяхте ли, като смени 6-та скорост си и направо изфърча. Ето пак. Добре бе, няма ли някакво копче за някаква такова? Да не ми превъртат колелата, примерно. Аз гледайте. Това на всеки завой. На всеки завой е това. Дум. Я да го направим ръчна скорост на кутия. Няма ли да може да сменям сръчките? А, можело да бъде и сръчна скорост на кутия. Можело да бъде и сръчна скорост на кутия. Я сега да видим в червеното на абортомера. Как кутия? Ето пак. 190 на четвърта. 200 на четвърта. Това е много добре. Това е много бих казал добре. Яко. Ай, пак обаче подскача. Като мине някакви обороти, леко подскача. Добре бе, ще мога да го закарам да не е на 100% щита. Чакайте сега лекичко. Къде ми е пътя? На разклонението се придържайте в дясно. Явно ще въртим ръчи. Вземете изхода на дясно. Защо така изгасна? Я дай сега. Махни тези ръчни. Дай сега. Задай. Много хора ме карате да играе Forza четворката, ама... Вземете изхода на дясно. За да играя тая игра, трябва да я караме така колата. Отвътре нямат яки изгледи и нещо. Не знам дали да я играя. 1000 коментара постоянно нон-стоп. Ама ще видим, де. Искате ли да почнем полеца на Формула 1 2019-та, между другото? Имаме играта. Изгасна ли, бейби? Ооо, изгасна. А, така. Ако искате Формула 1 2019-та, видите как почваме там да минаваме всичко. Напишете в коментарите, разбира се. Ай сега. А играта с влаковете ще се забави малко, защото има супер много настройки, които трябва да се направят. Добре, 200, ръчна! Отиди тя, 23% ще ти. Мамо! Ай, влака мина отгоре! Е, това е. Като се говорим за влакове, и влака мина. Вай. Тук се натряскаха много. Ооо, дрифте! Аааа, добре. Влизай вътре. Трябва да настигнем ламбурджинито. Трябва да настигнем... О, спокой се, какич! Вратите напред да направо. На разклонението се придържайте вляво. Добре. Ще придържам на вляво. Ако стигна жив. Дай върти ли. Бате, тая кола се изстрелва супер много. Защо назадна? Що върлиш назаде? Айде, дай се напреде. Какво стана? Айде, не изпразвам с подвигателя. Тя не мога да запаля. Айде в драките. Много е странно чувство, когато се качите в BMW, винаги имате чувството, че стоите на земята. Супер ниско профилни са такива седалките. И винаги като се возя в BMW, ме е много готино. Странно ме, но ме е готино. Седнал на земята. Айде, яко газ. Яко газ. На разклонението се придържите в дясно. Ма защо така правиш, бе? Защо така правиш, бе? Тъмън се набера хубаво скорост и задницата ме подскача. Ей, BMW, ще те размажа с 200 в стената сега. С 200 ще те размажа. Дай, айде, аудитата, е това ста. Е така ста, ауди срещу BMW. Ма и двете оцеляха. Завидите наляво, завидите надясно. Готин е мода, но не ми харесва това, че колата подскача по 180 и губи сцепление на задния мост и всичко става бербат и това е. Отиваме в сервиза. Айде в сервиза да правим щетите, да направим едно бързо градско и да ви казвам чао. Не бе, базикам се. Навигацията е възобновена. Да, знам, сега ще има 200 коментара, мистър Джакпот, ти не може да караш дъре-бъре, сточа дъра. Ама ари, стигнете мода и да въвидя ви колко ще може да карате с 200 км примерно. Нямам бензин, това BMW харчи много, свършим резервуара. Аз съм карал, на колко км е това BMW? Аз
П, никъде не пишат колко километра съм минал. 0-0-0, добре. Къде заседнах сега, бе? Я! Така че... Знам, че е много коментар. Мистер Джак, под ти не мога да караш. Завийте надясно. После се придържайте вляво. Нема. Карам към Мюнхен църквата, отивам да паля свещи за BMW. Навигацията е възобновена. Какъв то тунел, бе? Я, тук само за коли. Добре. А, не е тунел. Газ. Ето сега, както карам идеално, държа вулана идеално, изведнъж колата подскача на заре и става неуправляема. Добре, до тук е добре, ама всяко едно ръбче явно на това. О, 190-195 и направо бомбастик, къде е фантастик. Навигацията е възобновена. Какво ми е назавновено? Ай, навигацията, аз направо съм по таван. Пичо, и това беше за този мод. Надявам се колата да ви харесала, да се забавлявали. Аз бях мистер Джакпот и съвсем скоро. Не забравяйте да изпраскате лайка на клипа. Бай-бай!